Тристаен апартамент, 111 квадратни метра с общите части. Застроената площ, чистата е 95 и малко. Намираме се в дневната, тук е кухненската част. Южно изложение, леко юго-исток, юг-юго-исток. Слънцето огрява цялото помещение. Тук е двор-тераса, около 29 квадратни метра и нещо. По нотариален акт е към апартамента, в реални граници земята. Съседното помещение е спалня, също с южно изложение. Пак се излиза на този двор-тераса. Двора-тераса е предвиден, ограден с жив плет, но може и друго да се сложи, докато порасне живия плет. Тук е гардеробно помещение към спалнята, което е доста голямо. Има в него даже и канал. При желание човек може да си го промени на баня или по някакъв друг начин да го промени. Тук е баня и тоалетна, достатъчно голяма. А тук е другата спалня. От северната страна има прозореци на изток и на север, то е леко северозапад, към улицата. И към това помещение също има гардеробно и баня с тоалетна, която даже е действаща. Строителите са ползвали. Това помещение има възможност да се отдели от апартамента, тази врата да се зазида и да стане помещение с достъп от към улицата, от тук, и да бъде за офис или за някакви услуги. Този прозорец е удачно да се зазида. Помещението, електроинсталацията е отделена с цел да може да се раздели. Има варианти от тук да се направи вход от към стълбището. И това да бъде антре и тук да бъде помещението. Има много варианти. Тук е антрето, което видяхме. Тук е мокро помещение с газовото котле. Мястото за газовото котле. Инсталацията за газовото котле е предвидена за радиатори, както се вижда тук. Двете двор-тераси от двете страни са към апартамента според нотариалния акт, в реални граници е земята. Тази двор-тераса е над гаражите, пръста е около 60 см и няма опасност да се заблати, защото там, дето са тухлите, е дренаж и отводняване. Подовата плоча отдолу е с топлоизолация от към подземните гаражи. Към апартамента има и паркомясто, което е удобно и за голяма кола и е лесно за паркиране. Входната врата е италианска.